Учетохме си! Хубави ли сме? Сладките майки! I don't know where you've been. You always found your way like a river. Oh Lisa, it was just a kiss. Now we dance alone in a mirror and smile. Is it too Ако трябва да съм честна, не си спомням точния момент, в който разбрах, че точно ти си човекът за мен. Може би защото винаги вътрешно съм го знаела, или пък защото няма само един такъв момент. А съвкупност от жестове и моменти, някои малки, други големи, обикновени или специални, които ми показват всеки ден, че именно че си моят човек. Но мисля, че най-значими са именно малките жестове. Това как винаги ми наливаш вода, за да не ставам, когато чета. Това как не пропускаш да ми кажеш на здраве, всеки път като кихна. Как се грижиш за мен и правиш всичко, за да ми е удобно. Как ми казваш добро утро всяка сутрин и лека нощ всяка вечер без нито един пропуск. Помня добре първата ни среща, дори с моята кратка памет. Сега години по-късно си давам сметка, че тогава аз не те почувствах като непознат. Почувствах, че те познавам от години, че се срещам с някой, с когото ми е било писано да се срещна, другата половина от мен, сродната ми душа. Това беше най-епичната първа среща, за която дори 12-годишното ми аз не си е мечтал. Това беше началото на аз и ти, защото от този момент ние станахме неразделни. А миналата година си дадохме ново начало, когато най-накрая реши да зададеш големия въпрос. И типично в твой стил беше планирал най-невероятния ден, пълен с изненади, за да го запомня завинаги. И няма значение дали ще сме на текета в Русе или на най-красивата гледка в Сардиния. Това, което направи двата дни специални и вълнуващи, е, че бяха с теб. Всичките ми дни са специални и вълнуващи, когато са с теб. Защото можем да се смеем, докато коремът ни боли и не можем да си поемем дъх, да си говорим с часове и колкото и време да прекарваме заедно, а то е почти цялото, никога да не е достатъчно. Мисля, че най-истинските и силни връзки са тези, които са изградени в приятелство. А каква късметлика съм аз, че намерих в един човек не само най-голямата ми любов, но и най-добрият ми приятел. Обичам колко разпалено говориш за нещата, които те вълнуват. Обичам колко дълго време ти отнема да разкажеш една кратка история. Обичам това, че винаги даваш 100% от себе си за всичко. Обичам колко си грижовен и романтичен. Обичам колко бързо и много говориш, когато си притеснен. Обичам колко си забавен и че няма друг човек, който да ме е карал да се смея по-силно. Обичам това, че винаги си себе си. Обичам, че споделяме една и съща любов към животните. Обичам колко си отдаден към хората, които обичаш. И ако трябва да избера всяко едно нещо, което обичам в теб, ще стоим тук дни и може би пак няма да ми стигнат думи. Затова продължавам надале. Благодаря, че винаги ме подкрепяш, че винаги вярваш в мен, дори когато аз не вярвам в себе си. Благодаря, че ме подтикваш да правя неща, от които ме е страх. Благодаря, че ме обичаш такава, каквато съм, дори когато не винаги съм за обичане. Няма такива. Обичам те безкрайно не само заради това, което си ти, но и заради човекът, който съм аз, когато съм с теб. Защото ти ме правиш по-добра, по-смела и по-уверена. Благодаря ти, че избра точно мен. Обещавам да давам всичко от себе си всеки ден, за да може винаги да се гордееш с избора си. Обичам те. Аз те обичам. Яна, дълго време мислех какво обращение да ползвам, но нито скъпа, мила или любов моя не успява да обединят всички чувства, които изпитвам към теб. Ти си моята сбъдната мечта, моята муза в живота, причината да съм уверен и причината да гледам към бъдещето с усмивка. Когато прочетох следните думи, открих именно теб в тях. Не знаех, че търся теб, когато те срещнах, но сърцето ми спря да търси каквото и да е друго в момента, в който открих твоето. Още от първите дни на връзката ни знаех,
че сме открили нещо специално. Безкрайните ни разговори, които преливаха от тема в тема, стремежа си да се опознаем. Инфекциозната ти усмивка, която и до ден днешен стопа сърцето ми в мига, в който те погледна. Начинът, по който стомахът ми бушуваше от притеснение, защото знаеше, че съм с момиче далеч над нивото ми. Прегръдката ти, докато се водеше на мотора, която караш сърцето ми да изкочи от тялото ми, и първата ни целувка, която разтопи всяка част от мен и ме направи най-щастливото момче на света. Част от мен завинаги ще остане запечатана в момента, когато пуснах фойерверките на текето, и въпреки красивата заря, най-красивата гледка за мен бе щастието в очите ти и нежното ти лице, украсено от ярките светове на светлините. Еуфорията да те виждам щастлива, близостта и допирът ти ме накараха да се влюбя в теб и да копнея ти да избереш мен, защото не можех да си представя живота си без теб. Ти си една уникална жена, защото самата ти липса ме кара да се чувства недопълнен. Никога в живота ми не съм се чувствал по този начин към друг човек и ти намери своето място в моето сърце и го допълни по един истински специален начин. Ти ме караш да бъда по-добър, по-грижовен и по-отдаден мъж всеки ден. Нямам търпение да бъдеш моя съпруга, за да прекарам остатъка от живота си с теб. Изминали сме дълъг път заедно, но добрата новина е, че ни очаква още по-дълъг път напред. И въпреки, че изминалата година бе трудна за нас, ето ни тук заедно, по-силни от всякога, готови да сложим начало на една нова глава в нашата приказка. Истината е, че не мога да си представя срещу мен да стои по-приказна жена, защото днес, както и всеки друг ден, изглеждаш съвършено. Обещавам ти да продължавам да се старая за нас и нашата връзка. Обещавам, както сега, така и винаги, ти да си на първо място в сърцето ми. Поне докато не си имаме малко дете, с което ще трябва да споделяш първото място, но дори тогава ние ще си знаем, че аз и ти сме си истинското номер едно. Това ще бъде нашата малка тайна. Обещавам никога да не те взимам за даденост, да подкрепям теб и целите ти и винаги да бъда с теб в добри и трудни моменти. Както ти винаги си била моето убежище, обещавам аз да бъда твоята сила и опора. Обещавам да продължаваме да обикаляме света и да споделяме нови преживявания, нови храни и нови култури заедно. Да си правим най-хубавите снимки, да имаме най-интересните сувенири и да създаваме най-ценните си спомени. Обещавам да ти беля портокали зимата, да ти режа пъпеши лятото, да ти пълня чашата с вода, когато е празна, да взимам винаги по-изнилите парчета, които знам, че няма да изядеш, да ти нося киндъла, когато те мръзи да станеш. И да правя всичко друго, което би те накарало да се усмихнеш. Защото ти заслужаваш целия свят, но моят цял свят си ти. Обичам те. Много красиво беше това. Ти ли го написа? Защото това е първият си въпрос.